Хора, ще ви уча днес как да кодирате в Python. Нека пробваме с нелесното print. Print hello world. Това е просто нещо, което всеки един прави. Ето, работи. Мега елементарно е там Python. Мога да направя няколко туториали и за други езици. Спрях за малко рекламата. Като имаме първата програма, доста лесничка. Нека пробваме по-добро. Input. Input е нещо като print, обаче позволява и на човека да пише. Като виж. Как си? Чакай да добавя малко място, да може да се... Ето виж. Добре. Ей, с това може да правим на някакви неща. Сега нека да пробваме variables. Variables са нещо като... Някакъв къде се слагаш твоите като думи и числа и после мога да извикаш по името на variable. Ей, виж как се прави. Опа, обърках. Int x е равно на 5, да кажем. И сега правим print... опа. Print. После след print... опа, обърках. Не е нужно това. Можем директно просто да се го... Да напишем името му x. В Python е така се извикат... опа, какво стана тук? String line x... Мисля, че виждам грешката ни хора. Не съм сигурен, че така би трябвало да работи. Но ще го примерно на число 1. Чекай да видя какво става. Проблема ще се върна пак. Хора, бърках с някой в друг език. Просто напишете хикс равно на числото, което искате и готово. Ето 5 там се вижда. С това мога да правим много яки работи. И сега ще ви покажа много яко нещо, което може да направим с нещо. Сега нека правим малка първата ни игричка. Ще направим две variables. Question equals to... Чакай. Забрах, трябва да бъде input. Правим input като нормално, така. Нека помислим. Опа. Грешка имам в писането input. Добре. Нека помисля кога да напишем. Имам идея. Create password. Не знам дали имам грешки, обаче от писането няма, че не. И answer е равно на input. Не. Може ще направим нещо тук. Ще видим нещо по-лесничко за вас. А това е първата ни. Question 1. И сега му правим print. Print. Така. И избираме question. Question. Това ще се даде question. И сега нека пробваме. Ако. If означава ако. If question две равното, ако искаш да направиш нещо, е равно на 537, да кажем. Ще ни изпълним нещо. Print. Print. Hello. И сега да направим друго. Да направим... Опа. Чакай, че тук да ми дразни. Else е обратното, което... Else е ако иначе. Мислете ги като да скача. Else не се прави като if. Сега така правим print. Окей. Опа, забрах. Тук мога да се направят по-лесно. Ще напиша. Print. Къде ми те скобата е? Така. Окей. И сега. 5, 3, 7. Hello. Стана.
Но сега искам малко да поразделя, да стане по-добро. Чакайте малко. Сега чакай да поразделя той. Защото искам да се разбира писането ми. Като видите какво ще стане, ако не сме написали... Ако не пишем някаква друга парола. Например, това с 6-7. Окей, перфектно хора. Виждате ли той? Много яко, нали? По следващите епизоди мога пусна как да работите с Pygame. Pygame е нещо като да правиш игри в Python, а Python е за главно науки. И да правим роботи. Може да правим много роботи в Python. Сега. Аз ще ви покажа нова функция. Направим малко място. Още малко място и да напишем elif. Elif е между if и elif. Elif question equals to... Сега кое число да направим? 366. Ако е равно на 366, ще принтира secret. Identification level. Почекайте. Elif не е запознато и. Elif какво проме? Elif print той. Не знам. Почекайте, някои неща тук ми пращат. Не знам, тук нищо не работи. Elif е малко по-трудно, можем да го ползваме в калкулатор, хора. Хора, искате да ви покажа как се прави калкулатор? Добре, сега нека направим калкулатор, обаче ще го запазя за втора част. Как да направим калкулатор с текст, обичайно да ви излиза, обаче изцяло работещ, който съм пробвал преди, правил съм го. Би трябвало да работи. И, чао, до следващия клип.